И аз всъщност да се знае какво ще отговоря, но сигурно, че ще бъде интересно. Сигурно съм много кратко. Благодаря на Божедар, че ме покани. Защото това беше повод да се върна и да изчета книгите, които има в къщи на Иван Теофилов. А това е голямата му антология «Геометрия на духа». Така съм, нарекла краткото си нещо, което сега ще прочета. Увлечена в четенето на Иван Теофилов, тия дни трябва да призная, че не успях да стигна до написаното за него, така че тук се осланям само на личните ми впечатления и асоциации. А за него е писано оправдано много, като за обичан и уважаван поет със собствен почерк, увлякал много последователи. Пастелна, полихромна, мъдра, съсредоточена и емоционална, поезията на Иван Теофилов провокира читателя. Кара го да размишлява, да гледа на света около себе си по различен начин, да го види по-добър и по-прекрасен. Поезията на Иван Теофилов дава богат материал и за критически интерпретации. Тя е лабиринт от енигми, културни пластове, образи, гледни точки. И съглавието на антологията му не случайно е «Геометрия на духа». Своеобразен оксиморон, зад който стои усилието на лирическия човек, нека да употребя тук един термин на Никола Георгиев, лирическият човек на Иван Теофилов да измери неизмеримото духа, едновременно в неговата сложност и в неговата простота. От един поздрав между непознати в планината възниква стихотворението по пътеката, в което се появява този образ «Геометрия на духа». Съсредоточил в себе си философията на поета, неговия възглед за света, за отношението на човек към човека, за непостижимия идеал, за постижимия идеал в човешките отношения. Стихотворението по пътеката е кратка лирическа визия, настроение и размисъл. Просто като сюжет и сложно като израз, с дългите съставни изречения на двете строфи, които предизвикват дълго размишление, възбуждат представи, предизвикват самооценката ни като човешки същества. Позволете ми да го цитирам по пътеката. В часа, когато става философски подготвения свят на планината и здрач като дъждец прошарва светлината, в облакатените за размисъл пространства дочуваш. Добър вечер! Добър вечер! Отвръщаш на непознатия, познато себе си човек. И забелязваш някакво антично, върховно оживление в природата, като че ли в момента стари елини подреждат статуите си и съблюдават за геометрията на духа. Любимите теми и мотиви на Иван Теофилов – детството, човекът, съхранил детето в себе си, близките хора, приятелството, къщата и къщите, градът с неговите пространства, цветове, състояния, хора и души, на мъртви, но всъщност вечно живи. Градът с белязалата го античност, амфитеатърът на Пловдив, сякаш присъства и бележи всичко, с което са свързани детските и юношески възприятия на поета. Това, което завинаги оформя и завършва неговия поетичен свят. Античният и вечно живият Пловдив е темата, с която поетът Иван Теофилов идва в света на българската литература и сякаш го реди камък по камък и дума по дума, отново в собствения си и в нашия свят от думи и представи. Неговия Пловдив е и моя Пловдив, защото го прочетох преди да го видя реален. В особеното благородно излъчване на неговата поезия, сякаш разпознаваме профила на човек от високите измерения на човешкото. Самият Иван Теофилов сякаш е дошъл от добрия свят на Йовковите герои. Паралелно с книгата му «Геометрия на духа» се върнах и към неговата антология, за която стана дума. Един текст от българската поезия, колкото собствен като избор на поета,
толкова и представителен в литературно-исторически план. В тази антология Иван Теофилов е загърбил това, което наричаме канон, и е надникнал в най-затънтените кътчета на българската поезия и е представил неподозирани ухания на скромни, потулени цветове, поставени редом до красивите и предназначени за празните цветя. Благодаря ви. Мира, че прекрасна метафора, която всички опитваме да направим този светобяд, опитваме се да разчетем вината и да разлука на Иван Теофилов. А сега, но не всеки от вас, който иска да добави още някой щрих към нея, може би да не може да. Всеки от вас, който иска още нещо да каже.